Намира се до основно училище Цар Симеон I, за да ви покажа един тристаен апартамент на метри от училището на изключително изгодна цена под 200 000 евро. Сега се качвам в апартамента и продължаваме. Ето и кръглата банка и вече се намираме в едната спалня на апартамента. Ето и нея. Преминаваме към хола. Апартаментът е полузаведен, но най-вероятно по-скоро всичко е за смяна. Предполагам, новите собственици ще искат да сменят и кухнята. Имаме една слънчева тераса. Днес не е много слънчево времето. Коридора. Банята с туалетна. Минаваме към втората спалня, която има собствен дрешник. Ето е и нея. Този апартамент се продава, както вече казах, за под 200 000 евро и е, според мен, доста добра оферта спрямо локацията и квадратурата, която предлага. Ако имате интерес, свържете се с мен по телефона, който ще оставя в видеото. Ще ви очаквам до скоро.